Издухахме тази аудитория, която не ни трябва. Сега остана само ти. Тази, която всеки ден перее, готви, чисти, грижи се за децата, грижи се за съпруга, прави всичко както трябва. Но къде си ти? Кога се загуби? Кога за последно направи нещо за себе си? Кога за последно излезна и се смя? Кога за последно се напи с приятелки? Кога за последно направи нещо лудо? Кога за последно направи нещо за себе си? Почти всеки ден чувам в кабинета: страхувам се от промяната. И това е нещо съвсем нормално и човешко. Нормално е да се страхуваме от неизвестното. Ние не знаем какво има от другата страна. Можем да бъдем в една връзка нещастни, но не можем да я променим, защото се страхуваме от промяната. Промяната ни плаши. Но когато поемем отговорност за себе си, нещата започват да се случват. Ако разпознаваш себе си, не се колебай и се свържи с мен. Или ако имаш свой приятел, който преживява в момента такъв момент, изпрати му го. Изгледай другите ми видеа и се свържи с мен.